Останаха насам, народе, индийски хубави чехли, ефтини, само 6 лева. Насам, народе. Никой не идва. Тръгвам. Не ме пускайте, моля ви се. Насам имаме хубави тулики. Балдин с колешки, ти снимай, аз балдин сме. Къде отиде черепчето? Да, пиратски. Няма такива яки чехли на земята. Да. А колегата ще скача на въже. Имайте го не. Оп, готово. 5 лева за билетчета, Веско. По 5 лева за билет. Програмата почва. Само къде си стана почва се. Нищо хората са тели също това. Какво?